всички от Viewbox 7 и YouTube. Аз съм геймплеер Возни и това е Портал 2. Искам да ви покажа един бъг ли е, Easter egg, не знам какво е точно. От Chapter 2 има една много кратка част, където Уедли се показва и после изчезва. И той, когато му се показва, можеш да го хванеш. Сега ще ви покажа. Само, че трябва много бързо да го направите, защото после няма да можете да го вземете. Бързо. Правите тук портал и там се качате и се хващате Уедли. Точно там се показва. И да, и това, което исках да покажа. Също така... не, има и още. Той също така и не изчезва от... не знам това, кое му се нарича. Нали, след нивото има едно като лазер или не знам какво е точно. Трябва да... Сега ще ви покажа просто, не знам на това какво му се нарича. Обикновено просто като мине нещо през тази стена, така да кажем, лазер ли, и предметът изчезва, изпарява се. Ето, за това го говоря. За това. И то може да минава през това. И нищо не му прави. Той не говори, нито нищо, само те зяпа. И може да се тръгнеш след нивото с него. Не знам дали сега ще стане с мене. Това не съм го пробвал. И не, с мен изчезна. Добре. Това беше всичко от мене. Чао.